Няма да ти духам, гледай го как диша и ще спиш на дивана, завинаги ще си остана женски репич. Не кажете ги тия мъже, нека да ги лишавате от секса, като ги оставите да ви чукат цяла нощ, до припадам, докато забравите как се казвате и къде се намирате. Оставете ги да бъдат мъже, ако могат. Ако не могат, научете ги бе. И не номер е просто да им пуснете. Ако и това не помогне, напуснете ги. Че след като се изнесе от къщи, забелязах в колко просторен апартамент всъщност. Винаги съм имал място за роял. Просто до не е трябвало да ми отвори очите. След това срещнах Кремена. 13-та година касиер в хранителен магазин. Кремена имаше своя чар. Ръцете й бяха еднакво дълги, а при абсолютен мрак супер много приличаше на Соня Немска. След това винаги си носеше дребни. Лошото при нея беше е съм мамбул. Не работи! Да. А след малко тая прекрасна дама, я се върни за малко. Я се върни за малко. След два часа и малко, на нея трябва да и пеем. Че от тогава може да умре, примерно. Ян, гадняр. И не на последно място, гъс. Това е за мен. Просто е сменено името. Добре ще го поема. Още на 7 влязох в книгата на Гинес като първото дете от Източна Европа, отказало успешно обяд и връхна дреха от баба си. При това в рамките само на няколко часа. Година по-късно попитах госпожата по география: защо хаби крема за лице, вместо да го даде на някой, който има реален шанс да стане красив? Грозна ли ме нарича Страхиле? Зачернил стотици семейства. Ако го удера, без проблем ще тапицирам ъглова холна гарнитура. Барабан ще боле. Най-дълъг чучура е неръждаем. Аз не е, защото първо ври и кипи, после пък черпи с кафенце. И ти вриш и кипиш. А като изкипиш, свириш и пръскаш с вода, понякога с чай. Ох, леле. Ох, я. Няма да чета. Имам затруднения, лещата ми е скъсана на половина, не мога да чета като хората. Искам вие да ми помогнете да създам една история. Е, те сега, тете, тука, веднага, екзактно. Ко? Добре. Колко между другото от вас бяха вчера тук? Значи, че си тук на брега човек и си мисли за Елена, ама зариват някакви пичове, направо ма правят на ковчег. Викам, ей са, катфана и стана, намера вашата мама. Не знам откъде си мейн, но от вашата мама за мен ще каже, ей, то си много шарманте. Няма ядове, няма ядове. Що сте малки гадове, аз съм бич. Ще черпа един шампейн. Значи, казвам, здравейте, мила дамо, аз съм от едно място близо до Козлодуй. Отбиден съм, но съм известен като пича с големия. Нека покажем всички, 3-4. Не му разбрах! I don't speak Bulgarian. Are you the guy with the
Mozambique. Yes, I am from Mozambique. Ишко, мила моя, мацко, виждам аз тук, че имаш некви дечурлига. Ако не ги прибереш, ще стане адско. Ще шипна по един-два шамара, поне един ще пусне лига. Само измисли думи ми изразвам. Нека да намерим аз и ти някакво място, дори да ни се окаже тясно, да намеря начин аз с този мой окул. Разбираш ли, би ли могла да замениш моя мушмо? Страме малко тук пред децата, вземе да стане белята. Да, не, да, не. Нема не! Помини му викаме! Нема не! Из живота на вълшебната свирка. Въпреки провокативното си прозвище с явен сексуален оттенък, вълшебната свирка в началото била една скромна и притеснителна свирка без... Той е вчера на обадилица. Казвам ми, обадим се. А заведите на ресторан? Не, заведем. А поръча ли нещо много хубаво, така за вечера? Не, поръча. А взе ли от дома хубавото бялото вино скъпото? Ами, взе. А после заведе ли ти горе в апартамента на панорамата? Ами, заведем. А след те пусни ти тая хубата музика, уредбата да ти е. Ами, пусна ми. А след той... И банята? Ми, и баме. Ой, нашата! Благодаря.